Здравейте, приятели! Днес е 14 януари. На този ден, преди една година, стартира Бугарашар във формата, в който го познавате и в момента. Днес празнуваме не само екипа на Бугарашар, днес празнуват всички ромски музиканти, които са горди, че са роми и че имат таланта да изпълняват тази музика. Днес с нас празнуват всички тези роми, които искат да покажат, че ромската общност има много таланти, които трябва да се показват, не трябва да се крият. На този ден ромите празнуват Василица, един от най-светлите празници на етноса. Избрах тогава да стартира Бугарашар, За да може да се помни по-лесно и това да е един празник, който задължително да се празнува от всички роми. Искам да честитя и да благодаря на всички от екипа на Бугарашар, а той вече е много голям, на всички, които са оставили по една малка частица в това, в това начинание, за да го има Бугарашар. Аз се представям като Яшар Бугарашар, но не аз съм Бугарашар. Бугарашар са всички онези, които са дали. Тези, които са зад камерите, тези, които са зад фотоапаратите, тези, които работят за сайта, тези, които оформят цялата тази информация, която стига до вас. Това са хората, които не може да ги видите, но без тях няма да го има Бугарашар. Бугарашар го има заради всички онези музиканти, които се довериха и уважиха идеята. Има го заради всички, които дадоха от себе си, за да просъществува Бугарашар и да бъде популярен не само в България, а и в Европа. Това е една малка част от целите, които си поставяме. И за тази година нашите цели са много по-големи. Днес на вашето внимание искаме да представим един нов продукт. Продукт, който ще позволи на bugarashar.com да събира и да съхранява историята на ромската музика. Днес излиза първия брой на списание Gypsy Drum. В това списание ние ще показваме нещата, които се случват в момента. Всички новини, които досега четяхте в bugarashar.com, ще може да ги четете в списанието Gypsy Drum. За да може в Бугарашар да оставим само историята на ромската музика, за да остане неопетнен. В смисъл, да може там да се чете за историята на ромските музиканти, а в списанието ще преместим този хайлайт. Ще стане много хубаво, между другото, и ще има много изненади. Абсолютно, много изненади. Разделихме от Бугарашар музиката е религия, за да може да показваме ромските музиканти, че могат да свират всякаква музика, а от друга страна и музиканти, които не са роми, да идват и да свирят ромска музика в музиката е религия. Всичко го направихме с цел, за да може bugarashar.com да остане само за история и за култура. За ромска история и култура на музиката всъщност. Това е идеята. Така че, честито на всички, вече има Gypsy Drum, има музиката религия и Бугарашар остава само за история. Казвам го много пъти, за да разберат всички общо взето, че идеята ми е да има едно място, в което ние може да прочетеме за ромските изпълнители и за ромските състави. Не за новите им песни, а за това как минава пътя им до края. Това за новите им песни, за клиповете и за всичко, което се случва около тях, ще го четем в Gypsy Drum. Ще бъде много интересно наистина. Очаквайте много скоро това списание. Още днес. Да. Още днес. Ще го има. Така че списанието почти готово. Има страшно много страници. Има много неща, които ще бъдат интересни на хората. Ще го прочетете, ще видите за какво става въпрос. И освен да пожелаваме сега на всички, които празнуват Василица. Както и ние празнуваме. Абсолютно.
годината да бъде ползотворна, да сме здрави най-вече и да се забавляваме само както ни знаем. Бъдете благословени!